Здравейте! Да ви покажа едно стандартно изпълнение, което моята фирма предлага. Класически изпълнен ремонт на гарсонера. Ето и как изглежда. Входната врата. Солид, среден клас. Добра система за защита. Камък за прак. Влизаме. Тук имаме перално помещение. Бойлер от банята сме преместили тук, за да не взема място в банята. Тук ще бъде рафтове, да се складират продукти. Плъзгаща врата. Хоп. Коридорчето. Тук отдолу имаме гранитогрес, който се свързва с фуга към ламината. На едно ниво нямаме лайсни. Вратата отвън е кафява, отвътре е бяла, за да отговаря на интериора. Ето е на килера. Така. Банята. Тук имаме ключ за бойлер, за лира, осветление и вентилатор. Банята имаме моноблок на идеал стандарт с биде, както и душ кабина от идеал стандарт. Всички неща са среден клас, на много добра цена, отлично качество. И тук имаме една мивчица на Триано, плюс огледало. Така. Контакт за разни машинки. Контакта за лирата, която още не е монтирана. Тук сме направили един куфър за пакета с тръбите, плюс водоумира. Общо взето това е за банята. Вентилатор висок клас. Така влизаме в спалнята. Между тези два контакта ще бъде леглото, като те са с ключ, за да може всеки да се включва и изключва осветлението, докато е легнал. Тук сме освоили терасата. Съответно, предполагам, че някакво пятде ще има. Тук ще бъде климатика. Както виждате, сме изпълнили ръбохранители от МДФ, за да предадем една линия на характер, плюс да се запази ъгъла при евентуални удари. Ето тук също имаме, на пералното също имаме, на всички външни ъгли в целия апартамент, ето там на прозореца. Така, тук кухнята сме я освоили, изградили сме от две стаи, сме направили една, като сме махнали стената между тях, плюс тук имаше две врати съответно, за двете стаи, в случая вече няма врати от коридора, директно се влиза в основното помещение с кухня, като така ползваме и светлината от стаята, за да може и коридора ни да е светъл. Клиентите предстои да си купят мебели. Ето я кухнята как изглежда. Кухнята е на Прего, висок клас. Уреди на Bosch, микроволнова, фурна, котолони. Тук имаме и мялна машина. Мивката сме изпълнили под прозореца. Имаме и от тези, тук за бутилки. Первазите са MDF, отлично изпълнение. Перфектно всичко. Ето как изглежда и пода. Ламината е клас 34, на износоустойчивост, водонепропусклив. Немски, 1 см. Това е съвсем класическо изпълнение. Може би до тук, с всичко, което видяхте, труд и материали, около 60 000 лева. Всичко. Предстои да се закупят само мебелите и хладилник, съответно от другите. Пералня и мялна. Значи нещо от порядъка, може би на между 70 и 80 хиляди за един апартамент, 50 квадрата. Топ качествено изпълнение може да се случи. Поздрави!